Здравейте, здравейте! Днеска ще правим трета част на Fruit Ninja. Да. Черимоя. Ще ядем черимоя. Черимоята е богата на витамин B6, С. витамин С и какво да говориш? Ето, че имало в него витамини, и антиоксиданти. Да. Казва се черимоя, но по-нагалено му викат Плода на сладоледа ли беше? плода сладолед, нещо сладолед. Да, защото е с такава текстура. Да. Ето. И ако е пресен, ако трябва да е пресен, трябва да пипнете началото. Ако е меко, значи е много прясно. Ако е твърдо, значи не е прясно. Не е озряло още. Да. Е тропически плод. Да, расте само зимата, т.е. зимен плод. Да. Сега ще го видим дали става за Ядене. да, не, с косочо така. Отрезано е. Сега ще го видим дали е вкусно. Едната за тебе част, едната за мене. Нещо ми изглежда гносотия. Падна ми. Малко е слънчево. Семките не седат помежду другото. Сладичко. Не ти хареса? Малко има вкус на такава ябълка райска. А затова ли не го харесвам? Ама малко. Малко е месещо. Мело. Какво? Не ти хареса? Мело това. Май ме хареса. Вече много хубаво скачат. Не е вода. Това. Вода няма. Ами, черимоята, ето какво представлява. Семките са отровни. Да, така пише, но предполагам, че няма да ги ядете. Те са доста твърди. Така че не дейте да ги хапвате. И отровни. И това беше. Не знам. От нас черимоята. Чао, Fruit Ninjas!